Бойко Борисов е герой на вашите книги. Да. Вие го представяте като всичко друго, ама не и мъжкар. Аз не мога да го определя като мъжкар, след като не е такъв. Веднага казвам какъв е той. Понеже хората казват, той е мутра. Той не е мутра. Той е псевдомутра. По това време го наричахме на Ядиса и постигали се ги наричахме такива като него. Така, това беше той. Хората, които се въртяха около мутрите, това беше той. Човек винаги избягваше конфронтации и такива неща. Ако хората, които казват, той е мутра, и не е лошо, че е мутра, значи нека да изберат Слави Бинев тогава. Мисъл, ето, защото той е истинска мутра, той от създателите. Да. Ако харесват мутри, Слави Бинев истинска мутра. Защото казват, Бойко е мутра, ама поне има връзки, аз сега ги слушам по себе. Поне има връзки с престъпния свят, че може да туши разни проблеми и така нататък. Което е много страшно това, че си го мислят. Но ако търсят мутрата, Слави Бинев е мутрата. Аз не агитирам, защото не гласувам за никой, и двамата са ми абсолютно неприятни. Да. И двамата. Ето, виждате, герои са на двете книги, на всичките ми книги, двамата, и ги описвам по ужасен начин. Обаче, ако истинска мутра, ако им трябва, то е Слави Бинев. Не Бойко. Бойко беше псевдомутра. Но вие тук пишете как в втората книга Маргия на Бойко и другите, той е на курицата, могат да я покажат отново нашите зрители. Та, на 75-та страница разказвате как Маргия на Димата Руснака са го пребили. Бяха го понабили сериозно. Аз доколкото знам, не съм ги виждал, но специално за маргините съм чувал, че са дребни на ръст момчета. Да, дребни. Ози е... дребни, но сърцати, адимата да беше известен гяш. А този е обикновен страхлинец, язва да го пърнашат така. Ми, каратист, така да кажа. Смисъл, те каратисти си бяха такива. Хубаво да има на Слави Бинев треньора сега твърди, че бил страхливец. Ето ви ще кажа същото като мене. Да. Аз това казвам, че по принцип на треньора Слави Бинев му казвам, че по принцип каратистици. В смисъл, това са не като борците, хора здрави, избрани да тренират, а хора комплексирани, трениращи, за да могат да се научат да се бият и да се предпазват. Вие сте чел, не може да не сте чел. Сега не знам. Така ми се струва, че в България вече всички като и четоха онова досие на Бойко Борисов, което беше пуснато в интернет. Аз няма нужда да го чета, тъй като аз го знам. Вие го знаете от вътре. Защо трябва да го чета? Една книга на един заместник главен редактор на един седмичен вестник беше публикувано. Да. Това ми даде и основание да имам някак, да стъпа на нещо, на публикация, да го показвам. Знам го отдавна. Верни ли са тези неща, които са вътре? Това ли му показва според вас Аспарухов, бригадир Аспарухов онзи? Това обаче той показва на едно партийно събрание. Това верни са. На едно партийно събрание и тази книга, която вие държите. Казвам. Което е много странно, че е показана тази книга. Бригадир Аспарухов е показал показва... на Бойко. Не на Бойко. Показа и каза, че на 74-та и 5-та страница пише истината за... Да, това го дори го цитираш. Да, което е много смешно, че той показва. Да. Първо, че не ме е питал. Да. Значи... защо те да ви питат? Добре, това е ще ви кажа защо, обаче за мен е много странно. Защото аз цитирам ви вас като... Да, няма лошо, обаче ще ви кажа защо. Например, на мен Бриго ми е симпатичен. Обаче ще ви кажа защо е много странно. Защото, когато пуснах първата книга, Белия кръстника, и в нея визирам Румен Петков, като човек, който пази Маджо. Защо Бриго Аспарухов не се обади тогава? Да каже, значи той смята, че това, което аз пиша, е истина. Защо не се обади да тази партия? Защо не се обади да попита какво става? Защо не се интересуват от мен тия хора, които обвинявам? А се интересува само от това, което съм написал на 74-та и 5-та страница за Бойко Борисов, който в момента е опонент. Много е смешно. Само когато ги ползва. Това е морала. Значи той твърди, че това е истина. Значи той ми вярва. При това положение, значи, като ми вярва, нека да направи нещо за другото да го приема като истина. За мен, но това, което